Здравейте, аз вляво съм Ники. Здравейте, аз вдясно съм Юлиан. Сега ще ви разкажем за нашето пътуване до Гърция! Отидохме до там с мама и тате През юли 2016 година. Първо отидохме в Солун. И там беше много хубаво. В Солун се водихме на пиратски кораб. И беше много забавно. На мен най-много ми хареса как се биеха вълните в кораба. На мене ми харесва как капитана прибира се капата и също саксето ми, което пих. Освен, че се возихме на лодка, в Солун и посетихме Бялата кула. И ни беше страшно интересно. И научихме как са отбранявали града. И беше много страшно. Солун има много дълга история. Солун е основан през 315 година преди новата ера. И бил управляван от най-различни хора. Той е кръстен на сестрата на Александър Македонски Thessalonica. По върха на кулата се разкриваше една волшебна гледка. Всяка вечер опитвахме гръцка храна. И много се забавлявахме. И също така научихме няколко гръцки думи. This is my first Greek song. Преди да тръгнем от Солун, разгледахме още няколко забележителности. Като, например, ротондата Свети Георги, Арката на Галерей и църквата Света София. На следващия ден отидохме до едно селце, което се казва Некисяни, и да празнуваме моя рожден ден. Селцето се намираше в планината Кусница. Ники ставаше на 7 години. В Некисяни се запознахме с едни деца. На рождения ден на Ники посетихме 2 манастира. И в тези манастири беше страшно интересно. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, το Κύριο της φύσεως της αφορήτου, Χριστόν εκδισόπισον, ή να πυροσβήσετε του αφεγγούς με αυγή, και αναδείξει κοινωνό της βασιλείας αυτού. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς. На рождения ми ден също отидохме да разгледаме град Кавала. Обядвахме в един ресторант над морето.
И също така в този ресторант хранихме главусите с хляб. На моя рожден ден също така ходихме на плаж. Къпахме се в Егейско море срещу остров Тасос. Беше яко, когато скачахме срещу вълничките. Вечерта празнувахме моя рожден ден с наши нови приятели. Давай, Ники, давай! Давай! Happy birthday! And in Greek, how do you say that? Happy birthday! Happy На следващия ден се прибрахме в България, при баба и дядо. Нашето пътуване до Гърция беше много готино. Искаме пак да отидем следващата година.